Здравейте, приятели! Връщате се с Кирака. Сега реших на скоро време да направим и третия етаж. Както виждате, вече съм го започнал и е почти готов. Сега ще оправим тук. Имаме дърво. Тук трябва да оправим покрива и така нататък. Както виждате, там съм оставил две дупки за врата. Пак не ни стигна дървото. Тук ще изляза да взема. Честно да ви кажа, тази планина е много красива. Когато я намерих, беше много красива. Тя и още си е, ето, погледнете. Много рядко се среща това, но сега се е тая. Ще си направим дървото. Запомнете, че ако искате да си направите хубава къща, не смесвайте така дървата. Просто сега аз го направих, защото не ми е толкова важен този трети етаж. Правя го само за бърз път нагоре. В този цвят не мога да я намеря. Аз явно съм имал врата, нямало смисъл да правя, но минало за минало. Ето точно една факла ще ни трябва. Както виждате, стана много голяма тази къща. Аз не можах да го повярвам. За сега мисля, че нищо няма да трябва. Често ще ни трябва пясък. Аз имах пясък, но без да искам го направих на твърд пясък и сега трябва да взимам нов. И мисля, че няма тук някъде. Дано да има. Тук съм оставил крафтинг тейбъл. Да, ето пясък. Колко ще ни стигне? Може би ще влезем в мината да вземем още мостол. Защото не ни е толкова много. А искам да довърша къщата. Както виждате, не е много свършена. Сега ще си направим стъкла. Така, само да погледна нещо. Къде? Ето го. 6. Добре, ще се хвърлям. Всъщност, стойте. Ще чакам и другите да се правят. Няма много неща. Все тая и заваля. Много странно. Преди малко не валеш. Така се случва в Майнкрафт. Знаете. Най-накрая се готови с стъклата. Само ще внимаваме да не изскочи някой зомби. Така.
Ще махна тази факла. Ще сложим на друго място. Сега сме по-бързи. Ето тук ще сложим факлата. И ето вижте каква гледка имаме вече. Тук, както ви казах, можем да стреляме с лък. Но не го ползваме толкова това място. Сега ще отидем вече в мината. Вземем този мостон. Все пак да си подготвя меча, защото може някой зомби да ме нападне. Ето така. Чакайте един момент. Ето го и мостът. Не сме го брали целият, това е хубаво. Извинете за бъгът. Ще се връщам. Добре, дами и господа, мисля да приключвам с епизодът, защото като почне така да ми бъга, трудно се оправя. Тъй че довиждане и ще се видим скоро.